Здравейте! Сега сме на течелото на река Искър, малко над течелото в язовир Панчарел, малко над Вец Пасарел, не Пасарел, а Кокалене. Това е което остава от река Искър след каскадата нагоре язовир Пасарел, язовир Искър и всички водохващания в Рила. Виждате, че тук в момента текат не повече от 200 литра в секунда, 250 максимум. Като ги добавим към притока от Бистрица, който заснехме преди малко, това са от порядъка на 700-800 литра в секунда, които в момента се вливат в бент Панчарево. За съжаление, под бента снимахме, че се изпускат също не повече от 250-300 литра в секунда, което е адски недостатъчно и затова река Искър надолу е на локви. Ето това е един бент, останал от миналото, според мен достоен за събаряне и премахване. Тук е един прак. И така, това е цялата река Искър след всичките водохващания нагоре. А имайте предвид, в общи линии това е поток, образуван от малките реки Ведена и Планщица. Над 90% от този поток е от тях.